Днес ще ви запозная с някои интересни представители на дивата природа на арабските страни. Ще започнем с алжирската пясъчна риба. Същинският сцинк, наричан също пясъчна риба, е често срещан вид влечогоживеещ в пустините и полупустините на Северна Африка и Арабският полуостров. Името алжирска пясъчна риба идва от способността й да се движи през пясъка, сякаш плува. Гущерът може да плува в пясъкът, използвайки вълнообразни движения с крайници прибрани близо до тялото. Подобни движения разрушават структурата на пясъка, което го кара да се движи като течност. Пясъчната риба дори може да диша без да се показва над пясъка. Това тя постига, като използва миниатюрните мехурчета с въздух, хванати между песъчинките. Поради тяхната многобройност и факта, че не се нуждаят от постоянна грижа, алжирската пясъчна риба е много популярен домашен любимец в много страни от арабският полуостров. За следващият представител на дивата природа на арабските страни, който ще ви представя, трябва да се запознаем първо къде са намерени. И това място е пещерата Аялун. Пещерата Аялун е голяма варовикова пещера близо до град Арамла. Пещерата е дълбока 100 метра и се простира на 2700 метра, което я прави третата по големина варовикова пещера в североизточната част на арабският полуостров. Пещерата представлява предимно тесни проходи с малък брой просторни галерии, като тази, която виждаме на снимката. Пещерата е открита през 2006 година, когато случайно се изкопава малък отвор в нея в кариера близо до град Рамла. По думите на спелеолога професор Амос Фрункин, пещерата е уникална с това, че дебел слой креда я е оставил непропусклива, дори за вода, идваща от повърхността. Като снимката, която виждаме тук, е една от малкото снимки, която имаме от пещерата, защото тя не е отворена за туристи и влизането в нея е опасно и строго забранено. Но какво е открито в тази пещера? В нея е намерен живот, откъснат от повърхността. Тъй като пещерата е напълно откъсната от външната среда, тя поддържа независима екосистема, която разчита на енергията, извлечена от хемоавтотрофни бактерии, живеещи във филм върху водата на подземно езеро. В пещерата са открити 8 до тогава напълно непознати за науката вида. Като от тези 8 вида, 4 са водни ръкообразни, живеещи в подземното езеро, което споменах, а останалите 4 са сухоземни паякообразни, като за един от тези видове са намерени само мъртви екземпляри, и това е първият напълно пещерен скорпион Акрав исрачнани, който можем да видим на снимката отдясно. Кръстен е на изследователите, които го откриват – Израел Нааман и Хааман Диментман. Като се смята, че скорпионът напълно измира само няколко месеца преди пещерата да бъде открита. За следващият вид ще ви запозная с Сокотра. Сокотра е архипелаг от 4 острова, принадлежащ на Република Йемен и се намира в Индийският океан на 380 км южно от Арабският полуостров. Можем да го видим на ето тази карта. Архипелагът има популация от приблизително 50 000 души, като голяма част от тях живеят на главният остров и точно това е остров Сокотра. Повече от 1/3 от видовете, които се намират на острова, са ендемични, т.е. това означава, че те не могат да се намерят никъде другаде по света, освен на този архипелаг. Популацията е от смесен происход, като повечето от тях са потомци на южноарабските етнически групи, като племето Алмухра. Днешното население на архипелага е изцяло мюсюлманско, но преди навлизането на Османската империя то е следвало християнството. През 2008 година Сокотра се признава за обект на световното наследство на ЮНЕСКО. Един интересен вид, който можем да срещнем на остров Сокотра е кървящото драконово дърво. Драконовото дърво на Сокотра, или кървящото драконово дърво, е вид драконово дърво, произхождащо от архипелага Сокотра. Наименованието идва от тъмно-червения цвят на смолата, която дърветата произвеждат. Местните обитатели на архипелага използват смолата на дървото за приготвяне на боя и освежител за дъх, но преди приемането на християнството и по-късно исляма, смолата се използва и като компонент в местни ритуали.
Сега, за последният вид, който ще ви представя, ще трябва да отидем много назад в миналото. И това са прототакситите. Прототакситес е род земни фосилни гъби, датиращи от преди приблизително 470 до 360 милиона години. Прототакситите образуват големи структури, подобни на стволове, с ширина до 1 метър и височина от около 8 метра, което ги прави едни от най-големите организми, обитаващи сушата по това време. Прототакситите са имали изключително важна роля в създаването на благоприятни условия за живот на сушата. Както днешните гъби, те са раздробявали твърдите скали на земната повърхност и са ги превръщали в първата мека почва, използваема от растения, така че без тях животът на земята е бил невъзможен. Фосили на тези гъби са били открити първо в Канада, но след това са открити и в Саудитска Арабия, както можем да видим на горната снимка. Благодаря за вниманието!